Какво става, бе, хора? Отварям! What the fuck, бате? Митик! Да видя какво може да ни се паднат митик, хора. Кучето ми има голям късмет. Ела, куче, натисни, куче. Айде, пам, айде, браво, айде, без време. И кучето ми подава, айде, без време. Хора, понеже това не знам. Точно кога снимах за яйчето, отварям някакъв пак и ми дава. Бате, и ми дава скин и сега ми... What the fuck? Как е възможно? Само аз имам късмет в тая игра, бе. Хора, имам много. Айде, бе, мъчкай, бе. Без време, дали куче, без време. Ойде, бе. Айде си изиграем една игра тук на видеото, мън да ги тестваме. Бате, това беше нещо големо. Ще ги направя на... Това няма да мога да го направя. Много направо с кеф, хора. Първо с яйцето. Сега още един стар дрог. Значи се снимам за всичките ми яйца, ако спечелиме, хора, как ми се пада? What the fuck, бате? What the fuck? Това не е възможно. Аз пребих играта. Как ми се падна, бе, бате? Аз тая много съм си ги искал. По принцип, ама трябваше да чекам, а сега няма да чекам. Не, убихаме, аз съм стопата, а те да се да й подам доп. Хора, аз превъртех играта, разбирате ли? Може да е слаба, но аз пак ги получих това. Много добре. Чакайте ме. Ето тук си идвам и не ми дрема от нищо. Те си ме подминават, мечката си ходи дори. Подминаваме, давай. Ето нищо не може да ми направи. Добре, хора. Бате, първо с яйчето, Legendary. После и ми дава едно злато. Аз не мога, аз да си забравя вече думите, бе, хора. Как ще е? Нищо, питай, но нищо. Все пак е добра. Бате, как ми даде, бате? What the fuck? Не мога да повярвам. Разберете. Как ще ми даде, бе, хора? Как ще ми даде? What? Майко, бате. Това беше нещо големо. Се го свързва с стола и онова, защото ме мрази сега да правя и да ги качам двете. Направя едното свързване. Като вчера, как? Хора, ако искате брутални видеа като тези, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала, защото ви преследва много хубави работи. Ви следва в момента, който в Brawl Stars съм ви приготвил много видеа, който още не съм ги снимал, но ще ги снимам. Аз ще взема топ. Хайде! Добре, сега трябва да имаме... What the fuck, въпрос не мога да повярвам! Не, тук няма. Но допреди малко, хора, да ми се падне. Това не съм си го мечтал. Yes, бе! Айде още малко до 1000 купи. Не остава да за аз мой днеска това да снимам до 1000 купи. Епик, добре, епик, става. Какво е това? Бате, аз днеска на тая получвам 2 нови скинове, хора! 2 нови скина! Вижте, хора! Първият скин, вижте, първият скин получих ето този на видео. Ето този скин, който вие го видяхте от лицето и сега тоя. Ама той си е най-як, затова си слагам тоя. Бате, пада ми се благодаря ти, куче! Не знам, ако трябва на корена ще ти падна, но много яко ти ми белете. Не направи на нищо. Кучето ми натисна, хора. Аз не натискам, когато ми се пада митък. Само на Legendary. Само аз на Legendary, на митък, знам, че може да ми се падне герой на Legendary, не бас. Затова натискам повечето. Го.
Това, че е сели мен тук не ме притеснява. Гол си. Сега ще отворим още едно яйце. Ако ми се падне още един път Legendary или Mythic, аз ви застрейвам, хора, казвам ви. Аз се влезна в кома дори. Аз ви казвам. Ако сега не ми се падне, не знам просто какво правя. Аз превъртевам игра всичко. Разберете. О, къде си, ме? Гол. Еми хора, печелиме. Който иска да играе с мене, може. Както казах, но съм... О! Чакайте. Стойте. Както виждате, имам 35 джема. Хора, бързо. Това не е авион. Така, хора. Хора, съм малко спреха говорителя ми, защото татка ми видя и ме пита се едно нещо. Така, хора, вижте. Ще имам сега да се направя другият епизод и така.